Asimo, can you show us this, please? Okay, go for it. Както виждате, Асимо стъпва много нежно на земята и има способността да променя големината и скоростта на своите крачки. Това е предизвикателство, с което учените на фонда са успели да се справят за тези 25 години. Това означава, че Асимо знае как да компенсира центробежната сила на тялото си и го прави точно както правят моторите при завой. Сега Асимо ще тича в кръг с радиус 2 метра, като при този случай скоростта му намалява. Whenever you are ready, go for it. Asimo, can you go to the stairs, please? Okay. I can't proceed since the path is being blocked. Видяхте ли какво се случва? Само когато аз се махна от пътя му, Асимо продължава. Това означава, че той ме е забелязал като препятствие и не продължава. Но нека да ви напомня, че все още сте в моя апартамент. За мен и за вас това е лесно. Вероятно никога не сте се замислили колко усилия всъщност полагаме за това движение, колко мозъчни клетки използваме и колко мускула. Нека сега да видим дали един робот може да се качи по стълби. Asimo, can you climb these stairs for us, please? Okay, go for it. Днес. Сега, дами и господа, тук на тази сцена ще вкараме малко емоции. Ще се здрависваме с Асимо. Да се здравите с Асимо винаги е много приятно изживяване. Може да ви се стори странно, че се здрависвам с машина, но все пак, както виждате, той не е обикновена машина и предизвиква у нас много чувства и емоции. Нека да ви покажа. Let's shake hands, Asimo. Let's shake hands. Бележете колко е нежна и деликатна ръката му, и колко са нежни пръстите му и колко нежно той хваща моята ръка. Сега ми позволете да ви покажа как той реагира при лек натиск или дръпване. Вижте, но и слушайте. Thank you, Asimo. Както виждате, той забеляза топката и благодарение на инфрачервените си сензори ще настрои позицията си по този начин, че да може да я ритне с десния си крак. Това е точно какво прави в момента. Още веднъж обърнете внимание на способността на Асимо да запазва равновесие, докато единия му крак е във въздуха, ритейки топката. I'm ready, Asimo. Но той все пак е изключително съвършенстван робот, най-усъвършенствания в света. Дами и господа, позволете ми. I want to dance more. Искаш ли да танцуваш?